Останете с тази неделя. След малко ще ни гостува създателят на един сайт за архивни снимки от отминали времена. Казва се "Изгубената България". Някои от тези снимки са свързани с действително уникални истории, които ще ви разкажем. Това след минути. Гледате тази неделя. Едва ли знаете, че първият слон в София е бил използван за да оре във Врана. Има и снимка от това събитие. А тази снимка е част от колекция от над 3500 снимки, фотографии, които са събрани в сайта "Изгубената България". Защо един художник събира забравени архивни снимки? Гостувани е създателя на този сайт. Неговото име е Пейо Колев. Добро утро. Здравей. Как започна тази история? Ами, започна на шега. В смисъл, колкото и на шега, толкова и от нужда да намеря нещо подобно. Във всяка една държава в нормалния свят има богат архив, в който можеш да влезеш и да разгледаш. Да гледаш, снимки от различни периоди. Да гледаш. Нашия интернет е малко запъртък такъв. Държавата слага в него неща, колкото да ги има, но те не служат за нищо. От коя година започваш и всъщност приключваш през 2011? Събираш снимки от настоящето, но започваш от коя? Първата най-ранна снимка от кога е? Най-старите са от 1867 трябва. Това са на Левски и втората и първата легия. Тук само да спрем тази снимка, за да... изпуснахме, но това беше онзи слон, за който ти разказа. Да. Човек, който ми даде моят приятел Андрей Пълнов, режисьора, каза, че тази снимка може да се използва герб на България. Защо? Защото или айде на България така в прехода. Конкретизирано. И кой е със слонове? Коя година става това нещо с... Това е вероятно някъде началото на 20 век, около 910-11. Принц Кирил споменава за това събитие в спомените си. Казва, като бяхме деца, в Враня докараха слона и там се занимаваше с градинска дейност. Горкия слон. И стопанството на Враница. А ти си имал страхотна битка, за да откриеш тази снимка? Или по-скоро, за да ти я дадат? Да. Хората, които са направили съвсем така основателно и ревниво си я пазеха, но в момента, в който този сайт стана така доста популярен и много хора разбраха, че по-добре да дадат снимките, да бъдат видяни, а не само приятелите им да знаят за съществуването на това нещо. Любопитни истории около други снимки. Ти купуваш от битака, робиш се по стари тавани. Да. Аз така започнах. В началото, аз ти казах, имах примерно 100-200 снимки, част от които бяха и семейни. Това е много готина снимка. Нека спрем тази също. Да. Значи ти като нещо ти хареса, искаш да разкажеш, само кажи стоп и ние спираме. Това е за България, 50-те години. Това беше, мисля, джаза на политехниката. И беше вече забран. Тази ми я даде Емануил Манолов Бадема, нашия саксофонист, много известен, който ми разказа жестоки истории покрай тия снимки. Какво, например? Например, че джаза като една опадъчна музика и музикантите, които я свирят, е жестоко преследван и успяват да се проврат в някакви такива мероприятия безумни. Виж там Червенков, Сталин и Димитров. Това е някаква художествена самодейност. Пели са под портретите, но и сте свирили под тях. Да, нали се сещаш? Но изглежда доста официално. Да, 50-те години тази самодейност, която тук е пишен, тя не е джаз. Джазът там е седял като такова черно петно на бяло платно. Така се откроява. Добре, да пуснем и останалите. Този човек сме го познаваме и сме го виждали. Точно в Нью-Йорк. Коя година е това? 68 ли беше, 65 ли? Не помня вече. Тази откъде я взе? Тая намерих в интернет. Беше много малка, много си играх да я... Тя е много странно, че тази снимка не е известна. Да, аз не съм я виждала. Вече не помня точно. Някой ми прати линк или нещо такова. От някакъв форум беше самата снимка. И аз имам такива снимки на сайта, които са много малко, между може би 50, които са не много добро качество, които чакат да намерят своите хубави оригинали.
такива и да ги подмена, съответно. Тоест очакваш някой да ти ги изпрати? Ами да, тази ми изпратена снимка с Кастро и с Добри Джуров тук. И... От кого ти е изпратена? Помниш ли? Мисля, че Бистра Филипова беше. Тя е цяла серия, те са 7-8 снимки от неговото гостуването. С теб са се свързали хора от старите аристократични фамилии от едно време, които също предоставят архиви? Да. Знаеш, има един момент, в който това е реклама, която е изумителна. На Тахан Халва. Да. Това момиче не знам дали вследствие на това, че има недоверие към халвата или вече е опитала и не може да разбере какво точно е изява. Изражението е... Виж откъде и почва косата само. С старите фамилии, иска да ти кажа, там има много интересен феномен. Това са хора, които са били жестоко преследвани от комунистическия режим. И в тяхното държание изобщо има нещо... те винаги са на щрек по някакъв начин, защото те са тормозени и преследвани. И тия хора така искаш да кажеш, че трудно се доверяват и трудно предоставят архивите, които... Искам да кажа, че аз не съм ги врънкал, но те сами преценяват, че ето тук е местото да покажем нещата, които имам. Не да ги дадем в музея. Един пример дай. Нали? Много ще ме затрудниш конкретен пример. Примерно се свърза с мене роднина на... Да, ще дам и още един. Роднина се свърза с мен на Пастухов, социалиста, който някакъв пич, който живее в Америка и каза, че сега обикалял по света нещо, не знам какво, но като се прибере, ще ми прати страшни снимки от фамилията. Свърза се с мене внучката на министър-председателя Радославов. Фата против фашизма, но от друга страна фашистите не са ни бомбардирали, а пък съюзниците. Но от друга страна пък и съюзниците, с тех не сме вече съюзници. Много добре стана на фона на съюзниците, че пуснахме голите момичета. Това са първите конкурси за красота. Това е много хубава снимка, ако може да спрете. Нека спрем на тази. Тази снимка също от американски архив, от National Archives. Това е снимка от американски бомбардировач. Там се вижда Александър Невски. Тия неща, които не знам как сте виждат на телевизора, това са пушци, това са бомби, които са ни метнали. Така, знаете, София доста жертви има от това нещо. Основно тия бомбардировки са правени за Гавра. Това са само граждански обекти бомбардирани. В София, около Александър Невски, около двореца, цялата улица Търговска, фактически най-добрият център на София е съсипан от тия бомби. Да. И после ще ти кажа още нещо интересно. След това на място на Търговска, която води към двореца, Националната галерия, правят ЦУМ, целият комплекс, там Министерски съвет и така нататък. Отдолу, знаете, се отвориха и намериха римските и византийските. Да. Така. Те са били там и преди това, нали. Когато са бомбили, при тия трапове и при строежа на ЦУМ и на това се откриват долу базилики, църкви и така нататък с стенописи. Червенков разпорежда и взривят всичко, защото там се правят тунели за укритие на другарите, връзки между всичките сгради, отдолу това са тунели и връзки. Да. Където археологическия музей между партийния дом, да, Министерския съвет и президентството отдолу, това цялото нещо, което преди... Така е, да, сега са тунели, които са били връзки между... там е източната порта на Плиска, но всичко е избомбено. Има снимки от тогава. На теб какво ти дава това ровене в тези снимки? Какви отговори ти носи на тебе специално? Знаеш ли, повече ми носи въпроси, отколкото отговори. Значи, отговорите след това трябва да ги намирам сам. И първо ми дава огромно удоволствие това нещо да го правя. Тоест не комерциална цел? Да, т.е. не комерциална цел. В смисъл, т.е. образователна цел. Аз бих се радвал да го направя бизнес това по някакъв начин, не заради друго, за да мога да се занимавам с него
и от него си изкарвам парите и така ще мога само с него се занимавам. Сега си зарит от снимки, от негативи. Аз съм заринат от снимки, да. И оня ден си давах сметка, аз живея с няколко хиляди умрели хора вкъщи, които не познавам. И се почувствах много странно от това. Но интересни са и ползвателите на снимките. Ти разказваше ми, че можеш да проследиш всъщност какви хора ползват. Да, имаме статистика в реално време, която е ползвали много от добре конструирана. Да. Любители на танкове ли беше? И директно там ти се появява линк, откъдето са дошли на сайта. Обикновено това са разни форуми, освен ако не са отделни хора. И аз влизам в тия форуми и виждам какво хората, всъщност това ми е на мен своеобразен фидбек, обратната връзка ми е това. Какви са тия хора? Най-разнообразни. Кажи за тези японците, руснаците и разбира се за БГ Мама. Добре, че има Google Translate. Японците, влизам в танк в форум за любители на танкове в Япония. Които са теглили снимки? Не, те хората не си градат тегло. Те поставят линки. Примерно, вижте този танк тук в България. И отдолу се почва някакво бясно обсъждане за този танк. И в такива, в руски форуми също се ползват. Има много голямо посещение от братушките, за които си направих извода, че никак не ни харесват. Чувства се взаимни до някъде. И там се обсъждаше примерно една част от българската история, която не се учеше, когато аз бях ученик. Това е през Първата световна война, когато ние се бием срещу руснаците. И там имаше измишльотини от типа на двете армии се срещат, фърлят оръжието и почват да се прегръщат и да играят хоро едва ли не. Няма такова нещо. Изклали сме и до крак. Това. И снимката беше на пленена руска бойна машина, в която те се възмущаваха, че това било измишльотина. В смисъл, аз съм сложил снимка и съм си измислил, че това са... намери се между тях обаче някакъв историк, защото аз директно пуснах цялата тема във Фейсбук. Викам, като ще запалиме, да запалиме и нашите те да се включат. Включиха ли се? Да, и се извадиха данните за тази машина, едва ли не се проследи първи, втори, трети собственик. Направя си ответен удар. Да. Добре, благодаря ти много. За БГ Мама не успяхме да кажем, но беше смешно, защото от някаква снимка, която е, какво беше, на гола жена, започва... Не, снимката е от този детски празник 1 юни, по царско време още, едни деца с едни табели, как да се кърми и не знам какво. И между тази снимка в БГ Мама има сигурно поне 10 теми за нея, защото постоянно някоя нова майка я намира и казва, вижте какво намерих, и оттам се почват едни разговори за кърмата и така. Добре, благодаря ти много. Ти продължаваш с колекцията, ако имате интересни снимки, които можете да предоставите. Снимки, да, още няколко хиляди мъртви хора, които да обитават дома ти, защото, както каза, в момента имаш толкова много снимки с толкова непознати хора, които отдавна са починали. Обаче от нас какво ли ще остане? Защото тия хора стават снимки на хартия, а нашите снимки в момента са битови пиксели и с едно штракване мога да ги унищожи всичките. Може да изчезне. Благодаря ти, Пейо, а вие останете с